Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители! Нашето предложение е изцяло в духа на Конституцията. Знаете, че в чл. 42, ал. 1 са дефинирани изчерпателно условията, на които трябва да отговарят българските граждани, за да могат да участват в избори за национални и местни органи на власт, след което в ал. 2 ясно и категорично конституционният законодател е записал, че само единствено организацията и редът за произвеждане на тези избори се определят в закона. Тоест, конституционният законодател ясно е разграничил и лимитативно е определил правомощията на обикновения законодател да регламентира само единствено организацията и редът за произвеждане на изборите, без да му дава делегация да предвижда други условия, освен тези, които самата Конституция е предвидила. И затова всеки запис в нормативен акт, по-нисък от Конституцията, какъвто се явява Изборния кодекс, например, в който е записано, че той определя освен организацията и реда и условията за произвеждане на избори, е в флагрантно противоречие с Конституцията. И затова е нашето предложение да приведем текста на член 1 в съответствие с делегацията, която Конституцията е дала на обикновения законодател. Тоест да дефинира само единствено организацията и редът, без условията. Благодаря. Благодаря Ви, уважаеми господин Казак. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми колеги. Аз мисля, че в член 3 на Кодекса е заложен крайъгълният камък на целия кодекс по отношение на това дали ние отиваме към коригиране на заложените изначално дефекти и отклонения от конституционните норми в сега действащия кодекс Фидосова, или ще продължим по утъпкания път, или ще продължим по пътя, който изглежда от популистка гледна точка най-лесен, но който не отговаря нито на европейската ориентация на България, нито на конституционните и принципи и основи. В Конституцията, в член 42, алинея 1 ясно и категорично са записани изчерпателно условията, при които българските граждани могат да упражняват своето активно избирателно право. Там са изброени изчерпателно, т.е. не допуска Конституцията да се добавят други условия, пък било то в Изборен кодекс, за упражняването на активното избирателно право. Защото в член 42, алинея 1 се казва, че всички български граждани, с изключение на поставените под запрещение и лишените от свобода, имат право да избират национални и местни органи на власт. Значи Конституцията категорично поставя знак за равенство между правото на българските граждани да избират както народни представители, така и местни органи на власт, т.е. да участват в местни избори. Не мога да приема какъвто и да е аргумент, че има някакво конституционно основание в нормативен акт, по-нисък от Конституцията, ние да я дописваме, предвиждайки ограничения, и то абсолютни ограничения на правото на българските граждани да избират, специално на местни избори, чрез въвеждането на този принцип за уседналост във вариант, в който явно е предвиден да бъде и в този проект, заимствайки изцяло Кодекса Фидосова.
Първо, основните принципи за упражняване на активното избирателно и пасивното избирателно право трябва да бъдат записани в първата част, в глава първа основни положения, а не както е предвидено от вносителя, те да бъдат дефинирани и развивани в съответните глави на глава втора, на част втора. И за това ние сме предложили с колегата Мустафа Карадайъ всички от тези принципи относно упражняването на активното и пасивно избирателно право в пълен синхрон с конституционните текстове да бъдат дефинирани тук. И аз се надявам всички колеги, включително и от ГЕРБ, да споделят това виждане. Не може основните принципи и начала за упражняването на активното избирателно право да не бъдат дефинирани тук, още в част първа, в глава първа, а да бъдат оставени някъде далеч в специалната част. И от тази гледна точка аз ви призовавам да подкрепите нашето предложение. Що се отнася до предложението на колегите от ГЕРБ, то е крещящо противоконституционно. Няма нужда от много убеждения за това дали едно конституционно право, залегнало в глава първа на Конституцията основни права, основни начала, и в глава втора основни права на гражданите, каквото е активното избирателно право, някой със закон да го превърне в задължение. Когато Конституцията е преценила, че дадено право може да бъде и задължение, то тя го посочва изрично, уважаеми колеги от „Атака”. Когато Конституцията казва, че отглеждането на децата е право и задължение на техните родители, тогава е ясно, че едно право може да бъде и задължение. Но във всички останали случаи е недопустимо едно право да се превръща в задължение. И не случайно в член 57 от Конституцията е записано, че правата, основните права на гражданите, дефинирани в тази глава, са неотменими. Какво значи неотменими? Никой не може да ги премахне, никой не може да лиши гражданите от упражняването им и никой не може да ги измени, превръщайки ги в задължения. Така че, уважаеми колеги от ГЕРБ, откажете се от тази идея. Убедете и президента да се откаже от тази идея. Тя е неосъществима, Конституцията не го позволява по никакъв начин. По никакъв начин. Дори и с референдум, едно основно конституционно право не може да се превърне в задължение. Благодаря. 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 Уважаеми колеги, аз благодаря за направените реплики, пардон. Уважаеми колеги, никога никой от вас не може да ме убеди, че може едно конституционно право да бъде превърнато в задължение и по този начин да изменим с нормативен акт, по-нисък от Конституцията, едно основно право, което е закрепено както в глава първа основни начала, така и в глава втора. Така че по този въпрос просто няма смисъл да спорим. Аз не съм убеден, че специално основните права на гражданите, закрепени в глава втора, могат да бъдат променяни така лесно, дори когато след референдум. Според мен, основните права на гражданите могат да бъдат променени само от Велико Народно събрание, но това е мое мнение. Така че от тази гледна точка, уважаеми колеги, дори и да има референдум, дори и там идеята за задължително гласуване да бъде подкрепена и според мен без Велико Народно събрание, промяна в глава втора основни права на гражданите не може да има.
по останалите въпроси няма смисъл да вземам отношение. Старите тези на „Атака” са ясни. Мисля, че ДПС отдавна е доказала своята същност и няма нужда непрекъснато да доказваме очевадни неща. Благодаря. Благодаря, господин Казак. Господин Ципов – за изказване. Процедура – заповядайте.